най-вече по време на церемонията на откриването. Господин Илянов, понеже има грижата по осигуряването на лицата, които караме в залона да скана, той ще ви даде по-точна информация. Да, благодаря. За празника на борбата ще покажа доста хора, както всяка година. А вече той ще проведе ще бъде празника на борбата. Поканя се политически депутати, ръководители, приятели, треньори и така нататък. От основните хора, които сме поканили, това е кметът на общината, господин Бойко Борисов, господин Кишев, който под него следи да се провежда празника на борбата, от него се замесват поканили, от съветниците на голямата община сме поканили 36 човека, депутати сме поканили също 5 човека и много създатели и борци. Следващи, кой ще дойдат, ще на залата, смятам, че ще наложат с цялото състояние на дода. Около 50-60 човека сме поканили, специално сме поканили, а отделно сме поканили и устно позиция. Но официално сме към 50-60 човека. От политици, депутати, приятели, висши представители и така нататък. Има нещо такова. Аз искам да добавим, забравихте, ще се покани двамата министри на вътрешните работи и на отбраната. Да.